И здравейте хора, вие сте на канала Play. И аз се върна, защото изгледаха 10 Free Dead Boxes. Джуджу 38, аз няма да ще... Сега ще отваряме тези 10 Dead Boxes. 9 предмета. Нищо, окей. Ето не ще падна. 9. О! Вампримо. Защо това сега като Вампримо? Аз сега всички скини ги променям на сини. О, плюс кредити. Може да направя 2000 кредита. Нищо. Това не спада. О, Legendary Pin. А, не. Това трябва да ги правим. О, колко пин, О, 20 предмет! 20 предмет! What the? Нямам думи, хора, нямам думи. Просто create a search. Нямам думи. От мен думи. О, 11 предмета не се помня. 3 свети. Дай да се помолим на Бог. 100! Скина на 100! What the shit? Аз съм късметлия, аз тук съм нека късметлия ви казвам. Но от тя 9 предмета нищо не ми се пада. Да, и ето как ги отворихме, айде сега. Да ги видим. Хора. Искате ли да го направим? За новия хайперчарджен скина го правя. Сега съм вече с Immortus Miss хайперчарджен. Така, един обаче коло. Да. Така. Виждам колко готин. Той ми е единствено скин. Ето го и Вампримо. Къде е Вампримо, бе? Ето Вампримо. Ето го Вампримо. Сега на Брук. Мама Шели. Защо я оставя? Очаквайте. Аз днеска ще се опитам да го максна до 50 левел, за да получа трофи. Да. Това на мен още кой скин не се падна. Така хайпълчак. Виждаме като излезе уня Демимортис. Ей го не кенти.
хора, и да знаете, че аз ще събирам за Джуджу. За Джуджу ще събирам. Това е един мой приятел. Аре, него да го аз кой да играя? Чакай, искам да му покажа Морти си с Hyper Charge. Значи аз ще имам Морти с Hyper Charge. Добре, това беше всичко от мен, хора. Извинявай. Това беше всичко от мен. Ако беше харесал видеото, моля ви, праснете този лайк бутон. Добрете го този лайк бутон. Искам да събереме много абонати. Абонирайте се и камбанка слагайте и лайк бутона. И ще се видиме скоро. Не знам дали след 7 дена. Ама ако ни дадат такива годни подаръци, както се бе ни дадат. Ако ми се падаха и тия два скина щеше. Тия два скина на Шели. Тия 3 скина ще да не мога да ви кажем. Може да взема. Може да подкрепите и соч. Вие ме питате, мама, защо? Ти събираш за сърч и ти си получил скина. И сега ще покажа, че се го слагам. И когато... Що ми е такъв? Червеният. И ще се бием. Това беше всичко, не много ви хареса видеото, аз това вече го пусна. Добре, айде, чао, аз вече тук се бъркам, защото аз преди малко станах и виждам. Ой, буксове, и аз всъщност не се бъркам. Айде, чао!